Всичко започва през лятото на 1875 година. В Европа за пореден път се изостря източния въпрос. Османската империя е съсипана финансово, населението изнемогва заради кризата. В Босна и Херцеговина се вдига антиосманско въстание. През 1876 година се води сръбско-турската война, а на 20 април избухва априлското въстание в България. Подготвено е едва за 1-2 месеца. Решението е взето от отделни активисти на Българския революционен централен комитет и не е подкрепено от нито една външна сила. Опитите за закупуване на оръжие от Русия са възпрепятствани от руското правителство. Априлското въстание предизвиква такъв ужас в турското военно командване, че Високата порта вдига армията, запасните и башибозука на свещена война. Мозъкът и душата на борбата против въстанниците е Митхат Паша, дотогавашен русински валия, хитър, ловък и заклет враг на българите. Председател е на комитета Метла, основан за изтребване на християните. Негови са думите, че Русия може да дойде да освободи българите, но до тогава няма да остави нито един жив българин. В крайна сметка въстанието е потушено. По българските земи се леят потоци от кръв. Руският консул в Одрин Алексей Церетелев твърди, че са разрушени около 200 села с население над 75 000 души. Варварщината на османската власт предизвиква такъв отзвук в Европа, че става повод за провеждането на Цариградската конференция и по-късно довежда до руско-турската война. Конференцията се провежда от 23 декември 1876 г. до 20 януари 1877 г. Участват всички велики сили. Предлагат се различни решения за разрешаването на българския проблем. Руско-американският проект предвижда единна българска автономна област, включваща Дунавския вилает, Софийски санджак, Пловдивски и Сливенски санджак, част от Одринския вилает и населените с българи части на Македония. Срещу него обаче възразяват представителите на останалите държави и особено австро-унгарският външен министър граф Андърши и британският представител маркиз Солсбъри. Така в окончателния план на конференцията се налага британското предложение България да се раздели вертикално на две автономни области – източна с център Търново и западна с център София. Чрез това разделение българските области са отдръпнати от Егейско море. Извън тях остават Западна Тракия, по-голямата част от Източна Тракия и голяма част от Родопите. Аргументът, който британските представители Солсбъри и Елият изтъкват за вертикалното разделение на българските земи, е, че в източната област живеят предимно турци и гърци и тя трябва да се управлява отделно. А всъщност, целта е Русия да не усили прекалено своите позиции и чрез смесената източна област да се попречи на пътя и към Цариград и проливите Босфора и Дарданелите. Пратениците на великите сили изработват проект за органически правилник за двете български области, който предвижда главните управители на двете области да се назначават от Високата порта със съгласието на великите сили. На 21 декември изготвеният план е връчен на Високата порта. Но между това султан Абдул Хамид II назначава за велик везир привърженика на младотурската партия и на конституционното управление Митхат Паша. И точно на официалното откриване на конференцията на 23 декември 1876 г. Сафет Паша става и провъзгласява великия акт на промяната на 600 годишната форма на управление на империята. Негово величество султанът ощастливи империята с конституция. С това турското правителство заявява, че конференцията е излишна, тъй като конституцията дава на империята нужните реформи. Великите сили отхвърлят турските внушения. Опитите за преодоляване на различията остават безуспешни. Месец по-късно, великият везир Митхат Паша обявява окончателно отказа на Турция да приеме решенията на конференцията. Държавите отзовават своите посланици от Цариград. Последният дипломатически опит за въздействие върху Османската империя е Лондонският протокол, подписан на 19 март. Но Високата порта отново отказва. С това се слага край на мирните опити за разрешаването на източния въпрос. Тогава Русия се възприема като изразител на волята на останалите държави. След конференцията вече става ясно, че пътя за решаване на въпроса на Балканите и на българите най-вече
е война. Въпреки че Русия поначало не е мислила да води война. Защото още след края на Кримската война руския цар, император Александър II, при неговото коронясване обещава, когато се полага клетва, че няма да въведе повече Русия в война с Османската империя, тъй като тази война, останала за нас като освободителна, е 10-та поред от поредицата руско-турски войни или войни между двете империи. И поради това, че Кримската война Русия е победена, той затова поема такъв ангажимент. Но вече в втората половина на 70-те години, след Априлското въстание, след Цареградската конференция, след задълбочаването на източната криза и след надигането на прогресивната общественост първо в Европа и в Русия, също така славянското движение, което се разраства, и българите, които са там, всички прогресивни учени, писатели и държавници се надигат в защита на българското население, на християнското население, и просто войната е наложена, и Русия вече, за да излезе от това положение, тя се решава да тръгне на тази война. На 12 април 1877 година, създаден в Кишинев манифест на император Александър II, Русия обявява война на Османската империя. За участие във войната са привлечени Румъния, Сърбия и Черна гора. В състава на въоръжените сили е и българското опълчение, а така също и финландски части. В началото на юни над 270 000 руски войника с командир великия княз Николай Николаевич се съсредоточват на левия бряг на река Дунав. Основното им ядро е в района на Зимнич. В българските зими началника на руското разузнаване, полковник Артамонов, създава една мрежа от разузнавачи по българските земи, и тук участват много българи, които до началото на войната събират сведения за турските гарнизони, тяхната численост, какви са им намеренията, какво им е въоръжението, и периодически това нещо се обработва, да се изпращат. Османските сили имат 280 000 войника на Балканския полуостров. От тях 190 000 са за действия срещу Русия. Предимството на Турция са изградените крепости, пълният контрол в Черно море, както и патрулните кораби по Дунав. Преди войната са въоръжени с съвременно стрелково оръжие от Великобритания и САЩ, артилерийско въоръжение от Германия. Русия също е с подобрено въоръжение. Това е така наречената пушка система Крънка, образец 1869 година. Изработена е от съществуващите до тогава преднапълнещи пушки в система, позволяваща зареждането и с унитарен патрон. Системата е 4-линейна или 16,24 мм. Това е легендарната пушка, с която е спечелена Руско-турската освободителна война. Драгунската шашка, образец 1841 година, в драгунските полкове, впоследствие преминала в въоръжението на българската армия. Шашката, с която са били въоръжени каташките сотни, образец 1838 година, тази конкретно е с клин, изработен в Солинген. И оръжието на противника, турска офицерска кавалерийска сабля. На 22 юни долнодунавският отряд под командването на генерал-лейтенант Аполон Цимерман форсира Дунава между Галац и Брила и превзема Северна Добруджа. 2 дни по-късно руската артилерия започва да обстрелва Русе и Тутракан, с което заблуждава османското командване, че основните руски сили ще преминат реката в района на Русе. Руският план е да се форсират главната част от Дунавската армия, главните сили, да форсират при Свищов. Като обаче преди главното форсирането на главните сили, да се извършат така наречените, се нарича във военното изкуство, демонстративни действия. И 4-5 дни преди истинското форсиране се подготвя в долното течение на Дунав, това е корпуса на генерал Цимерман, който атакува турските позиции при Галац и Мачин и ги отхвърля.
Освен това има и други демонстративни действия, стрелби в района на Русия, в района на Никопол и на други места. Те целят с цел да въведат турското командване в заблуждение относно времето и мястото най-вече на истинското форсиране, с което да се гарантира успех. На 27 юни руските части с командир генерал-майор Михаил Драгомиров извършват десант през река Дунав при Зимнич Свищов. Инженерните части построяват 2 понтонни моста и прехвърлят руската армия на българския бряг. По това време в района на Свищов няма значителни османски сили и централното командване на Османската империя нарежда на Видинския корпус, чийто командир е Осман Паша, да се придвижи към Никопол и да атакува флангово от запад. На източно-Дунавската армия, която отбранява четириъгълника на крепостите Русе, Силистра, Варна и Шумен, с командир германеца Карл де Троа или Мехмед Али Паша, е заповядано да застраши от изток руските войски. След форсирането на река Дунав, така наречената Дунавска армия се разделя на 3 отряда – преден, източен и западен, като предният отряд е най-малочислен, около 12 000 души. Неговата задача е била да настъпи от Свищов в направление Търново, Габрово, да мине Стара планина, да влезе пред Балкана, оттам пътя към Стара и Нова Загора, да действа в тила, така да се каже, на противника, да сее смут и след това да овладее част от проходите. Това всъщност е главното направление за настъпление на руската армия, което след като през Търново, Габрово, Стара Загора, след това пътя вече се открива към Одрин и Цариград. Когато предният отряд се насочва на юг, той минава през Батак, около Павликени Бяла черква, след това се насочва към Търново през днешното село Русаля, или то Голямо Яларе, и след това оттам през Беляковец и навлизат, отряда идва към Търново. Между другото, генерал Гурко поема отряда, когато пристига той в село Батак, тъй като той е сформиран и е назначен, него извикат от Санкт-Петербург и той идва, поема командването на отряда и се насочват към Търново, като влизат от северо-западната страна и от северната, тук през Беляковец, село Беляковец, и се насочват към града. Първо идва, в Търново наближава един разезд, т.е. охранителен елемент, който изпълнява и разузнавателни задачи и охранителни действия. Той навлиза от към село Беляковец и среща се с турските части. Те са опитали да го унищожат, обаче като са разбрали, че зад него има сериозна войска, те са отстъпили и руските войски влизат в Търново и го освобождават града след няколко часов бой на 25 юни по стар стил. Енюв ден е било тогава, което по новия стил е на 7 юли. Загубите, които понасят руските части, са незначителни. Има 5 ранени войника и 10 убити коня. А турските загуби са около 50 убити. Те изоставят всъщност своя лагер, който е бил на почти в днешния център на града, Марно поле. Там са пленени, изоставят много пушки, патрони. Предният отряд вече продължава. Трябвало, разбира се, по маршрута да се тръгнат към Габрово и да минат през Шипченския проход. Но когато идват в Търново, се взема решение в последствие да се премине с помощта, разбира се, на местното население и на водачи, които са превели неговия отряд през Хаинкьойския проход или днешния проход на Хаинблас, както е известен вследствие, или днешния проход на републиката, тъй като това е по-късия път за слизане в подбалканските полета. Предният отряд на генерал Гурко се изтегля на юг и превзема Стара Загора. Пътят за настъпление към Цариград е открит. По същото това време западният отряд успява да превземе Никопол. Затова Осман Паша, който се придвижва от Видин към Никопол, е принуден да се разположи в Плевен. Получава подкрепления и корпусът прераства в западна армия. Плевен по това време населението било около 15 000 души. Обаче той се намира на такова място, той е важен център, като кръстопът, тъй като
в Дунавската равнина през Плевен минават пътищата от Западна България. Освен това, около Плевен е имало изградени турски укрепления, имало е малък гарнизон, но тъй като турците са очаквали и са искали да спрат преди всичко настъплението на русите на първия рубеж, естествения река Дунав, в Никопол е имало по-силен гарнизон. И тук руското командване, западният отряд се насочва не отначало към Плевен, а се отбива през Никопол. Там естествено се забавя, докато унищожи гарнизона и отряда се е изморил, дават няколко дни почивка. Тези дни обаче се оказват решаващи и дават възможност на турския гарнизон в Видин под командването на Осман Паша. Той още с форсирането на река Дунав, той тръгва следващите дни, напуска Видин и по пътя се увеличава с още гарнизон войски, които са и те изпреварват. Така става, че докато руските войски почиват, Осман Паша със своите войски влиза и заема Плевен. На 18 юни руските сили под командването на генерал Шулднер провеждат първия щурм към Плевен. Не успяват. Дават над 2400 убити и ранени срещу 2000 жертви на противника. Вторият щурм е на 30 юли и въпреки многобройните жертви, над 7000 убити и ранени, също завършва с неуспех. На 11 и 12 септември 100-хилядна руско-румънска армия осъществява третия щурм към града. По своите мащаби и кръвопролитие тази битка няма равна в цялата война. Тук се е състоял третия щурм по време на обсадата на Плевен, воден от, както бихме го нарекли днес, харизматичния генерал Скобелев. Той успява да превземе редута в рамките на деня, но главното командване решава, че трябва да се оттегли и той наистина се оттегли и оставя редута отново в ръцете на турците. Ние сме свикнали всички онези събития, свързани с освободителната война, за нас война, да ги свързваме с героизма на руския войник. Но колко е необходима тази жертва, тук са паднали над 7000 души, само в един ден, в този щурм, колко е необходима тази жертва за освобождението на страната и респективно на Плевен? Моето мнение е, че руските офицери и многото генерали, които са командвали войските около Плевен, просто не са си свършили добре работата. На тях им е липсвало това, което не е липсвало на Осман Паша, именно стратегически разум. Осман Паша е успявал да опази своите войници, бил е добре въоръжен, добре ги е разположил, на всичкото отгоре обръча около него не е бил затегнат. В началото на обсадата тук е имало около 20 000 турски войници, в края на обсадата, когато града пада, те са били 50 000. Представете си колко войници са минали през руските позиции, за да стигнат до града. Руският офицер е по потекло дворянин, т.е. аристократ, обикновено такива 3, 4, 5 и 6 синове на руски дворяни, които не получават нищо от своите родители. Тяхната единствена възможност за реализация е да бъдат военни. Те завършват военно училище, отиват в армията и правят това, което най-много добре могат, да търсят слава. Това е кредото на руския войник. Да отиде някъде на война, да се прослави, за да може и вестника да напише за него и когато отиде в някой виенски салон на танци, дамите да го оглеждат и той да може да случи своя мустак. Ситуацията не е по-различна с офицерите, които са командвали руските войски около Плевен, а те са били много. Съмнявам се някой изобщо да се направи труда да преброи колко генерали са командвали руската армия по време на освободителната война 1877-78 година. Тук са били и Скобелев, и Криденер, и Ганецки, и много други. Тяхната работа е една – да се качат на коня, да размахат сабета и да се втурнат в атака и да увлечат след себе си масата. Всички са търсили това. Ако пленят някое знаме, ако превземат някой редут, това за тях е допълнителна слава, нещо, което осмисля техния начин на живот. Никой не е държал сметка за това колко войници ще загинат и колко ефективна би била тази атака. Убитите руснаци и румънци са 16 000 души при двудневни нестихващи боеве. Тогава руското командване вика от Русия специалиста по инженерни фортификации, въобще по познавач на инженерното дело, генерал Тотлебен, който след като пристига и се запознава с обстановката, предлага и взема решение, че четвърта атака не бива да има, тъй като още жертви ще се допуснат и се предприема тогава, възприема се планът да бъде обсъден, обкръжена
западната армия, като се прекъснат пътищата за комуникация, включително и от запад. Василий Иванович Немирович Данченко, кореспондент на вестник Новое време, е оставил ценни документи за обсадата на Плевен. Пълното обкръжение на Плевен трае вече 4 месеца, пише Данченко. Генерал Тотлебен постепенно и упорито стеснява обръча на блокадата с построяването на нови и нови окопи, траншеи и придвижва бавно напред войските на генерал Скобелев. Скобелев и младите генерали са нетърпеливи. Те искат щурм към Плевен от всички страни. Само Тотлебен стоеше зад своята система и не отстъпваше. Той решително се отказваше от най-съблазнителните планове за превземането на града. Копаеше наоколо, свиваше все повече кръга на обсадата, прокарваше траншея след траншея навсякъде, където Осман можеше да се промъкне и чакаше, пише Данченко. Самия факт, че 30 000 турски войници се присъединяват към първоначалната 20 000 армия на Осман Паша, говори красноречиво колко зле е организирана обсадата на Плевен преди тук да се появи генерал Тотлебен, който успява да затегне обсадата. След като това нещо той успява да направи, вече подкрепления за Осман Паша не идват. Той успява да блокира града от всички страни, да спре превозите, които идват за града, да блокира всички реки около града с валове, да направи язовири, след което тази вода е отприщена и водата унищожава всички мелници наоколо по пътя си. И така турските войски около Плевен остават без никакви провизии. За сметка на това пък те са били много добре въоръжени, с много муниции и са можели по всяко едно време да отблъснат всяка една руска атака. Но липсата на храна принуждава Осман Паша да търси някакъв друг изход от ситуацията и понеже разполага с много войници, разполага с много оръжия, той решава да направи един пробив в западна посока по посока София, който обаче се оказва неуспешен. Самият Осман Паша на съвещание с офицерите си предупреждава никой да не си прави илюзии относно шансовете за успех. Те са съвсем малки. Помощ не може да се очаква. Ако Аллах е решил, в случай на успех ще се отправят през Кутловица и Берковица за София. Разрешено е заедно с войската да се изтегли и мюсюлманското население. На 28 ноември българи, избягали от града, предупреждават, че Осман Паша ще направи пробив към река Вит. През нощта войските в крепостта се раздвижват. В 7:30 сигнална ракета оповестява началото на боя. Там на моста се състоява последната битка. Мостът е тесен, пътят е тесен. Огромната армия на Осман Паша не успява да разгърне силите си и това дава възможност на руските войски да се вклинят в тях и буквално да започне една сеч. Тоест руските войски не са имали никакъв проблем да унищожат армията на Осман Паша и ако той не е бил развял от бялото знаме, всички тези 50 000 войници ще ли да загинат в тази битка. Но той благоразумно, за да запази живота на своите войници, заради което по-късно е награден от турския султан и заради достоинството, с което отбранява от Плевен, той решава да спре пробива и да се предаде. Раненият турски маршал легнал на дървено канапе и слушва условията – пълна и безусловна капитулация. Генерал Ганецки му подава ръка, поздравява го за отличната отбрана и чудното нападение. Осман Паша хванал сабята си дълго я гледа замислен, сякаш се прощава с нея и като въздъхва дълбоко подава я на генерала. На другия ден командващия западната турска армия Осман Паша е представен на императора Александър II, който в знак на уважение му връща сабета. Това, че многото примери за недобри стратегически намеси от страна на руското офицерство води до безмислената загуба на войнишки живот и не е нищо ново за руската армия. Всички войни, които тази страна, тази империя е водила от Петър I до наши дни, са точно на този принцип. Важен е офицера, войникът не е важен, пусечно месо се намира винаги. Особено показателен в това отношение е Кримската война, преди нея войните, които Русия води срещу Наполеон, а след това Втората световна война, когато, знаете, Сталин избива огромна част от руското офицерство и когато му се налага някой да води войната, този някой е един единствен човек, маршал Жуков, който отива на всички фронтове и води войната по един и същи начин. Хвърля огромни маси с войници, някои зле въоръжени, но германците трябва да убиват някого
за да се изхъбят своите муниции. По същия начин се е водила и тук атаката край Плевен. Хвърлят се войниците на нож, турските картечници и оръдия, които са разположени на високото, ги косят. И когато все пак руснаците успяват да превземат тези позиции, се появява най-голямата глупост на руското командване, то решава всъщност да спре атаката. Междувременно османското командване прехвърля от Албания 20 000 армейски корпус с командир Сюлейман Паша. Целта е да се съедини с други части, да сформира централна армия, да се съедини с войските в Плевен и да проведе контрнастъпление. На 31 юли се води ожесточена битка при Стара Загора. Освободеният град отново попада под властта на османците. В боевете при село Джуранли и Стара Загора именно е най-големия сблъсък на предния отряд, който също така се разразява и сериозна борба за Самарското знаме. Там участват и българските опълченци, 3 опълченски дружини, 3-та опълченска дружина е Самарското знаме. Неговата история е много интересна. С избухването на априлското въстание, жителите на град Самара поемат инициатива да бъде ушито знаме, което да бъде предадено на българските въстаници от априлското въстание. То е ушито и извезено е близо до град Самара в един манастир от монахини. Самите монахини го извезват и това е било неговото предназначение – да бъде връчено на българите, които се борят за национално освобождение. Обаче жестокото и бързо най-вече потушаване на априлското въстание попречва на това, знамето остава там и след като се формира българското опълчение и войната е обявена и започва да се съсредоточава армията, в лагера на руската армия около град Плоещ на 6 май 1877 година това самарско знаме е донесено от делегация начело с кмета на Самара, Алабин, които връчват това самарско знаме на опълченците. След превземането на града османската армия извършва масови зверства спрямо мирното българско население в града и по долината на река Тунджа, а Стара Загора е опожарена. Предният отряд на генерал Гурко се оттегля към Шипченския проход. Централната османска армия с командир Сюлейман Паша е след него. Турската армия е разделена на 3 колони. Двете тръгват по различни пътища от село Шипка към връх Свети Никола, за да нанесат 2 удара – главен и спомагателен, а третата колона е общ резерв. Плана за действие предвижда фронтален удар срещу руснаците. Числеността, с която настъпва тази армия срещу отбраняващите се, е около 27 000 души. Отбраната на Шипка е поверена на генерал Столетов. Има руски части и български опълченци. Общата им численост е около 5000 души. Тоест виждаме, че съотношението на силите и средствата е 5,5 към 1 в полза на Сюлейман Паша. Поради това, че се е предвиждало да се прегради прохода на един фронт около 5 км. Но поради малкото сили, с които разполага генерал Столетов, реално позициите, които заемат руските войски с българските опълченци, са около 1 км. Точно на превала. И там се изграждат 2 позиции. Предна позиция, която е по височините на връх Свети Никола, както се е наричал тогава връх Шипка, връх Свети Никола, и скалистите отпред места, наречени Орлово гняздо. Там е предната позиция, която днес е самия храм паметник, който се намира. А главната позиция е била назад, там където долу реално минава сега пътя, където са паркингите, другите хотелите, магазините, в северна посока и на височината, там са били и командния пункт е бил. Между това турската армия се опитва да вкара руснаците в заблуда. Когато на 19 август Централната османска армия се събира при Казанлък, малка част се отправя през Балкана към град Елена. Южният руски отряд с командир генерал-лейтенант Фьодор Радецки е насочен за защита на Твърдишкия проход.
Само ден по-късно генерал-майор Столетов открива действителния турски замисъл и изпраща на генерал Радецки телеграма, че целият корпус на Сюлейман Паша, който се вижда като на длан, се развръща срещу тях. Затова към Шипченския проход с ускорен марш са насочени подкрепленията от Елена. Най-сериозните боеве са 9 до 11 август по стар стил, когато позициите са на отбраняща под чисел обкръжение, тъй като първия ден има частично настъпление, то е отразено. Втория ден също, но третия ден от сутринта рано започват настъплението на турските войски и почти те затварят Обръча, включително малко е оставало да затворят и пътя, който идва отзад от Габрово. Създадената обстановка дава основание полевият щаб на руската армия да разпрати съобщение до всички части, че Шипка е силно атакувана от армията на Сюлейман Паша. Повратната точка, разбира се, критична е била точката, както го е описал и дядо Лазов, то отговаря на действителността. Естествено, генерал Радецки да пристигне в критичната точка с резерва, който е бил тук от Търново. Защо се получава така, че малко е оставало и Шипка да падне? Защото влияние оказват действията в това направление тук, в около Елена и Твърдица, Елено-Твърдишкия проход, тъй като там се отбраняват и водят бой руски части, но допусната е грешка от отряда, който се командва от генерал Борейша. Той докладва, че неговите армия е атакувана от турски войски силни. И се предполага, че това са главните сили на турската армия, т.е. на Сюлейман Паша. Главната квартира известно време е била тук на руската армия в Търново и резерва, който е бил тук, се изпраща генерал Радецки да отиде на това направление. Когато се отива там отряда, се оказва, че това не отговаря на истината, не са главни сили или не е имало точно такива нападения, по-скоро може да се тълкуват като демонстративни действия. И се налага тогава отряда да се върне от Елена и да се насочи към Габрово и Шипка, за да окаже помощ. Около 13 часа турските войски предприемат четвъртото си нападение. Пристига допълнителното руско подкрепление, което поема отбраната на западната и северната позиция. Отбити са още 3 турски атаки. Срещу врага се използват камъни и дървета. Настъплението срещу турската армия започва в района на шосето за Габрово на юг и югоизток. Най-ожесточено е сражението от запад. При връх Узункуш е ранен генерал-майор Михаил Драгомиров, който по-рано форсира Дунава при Свищов. Към 22 часа боят завършва и противниците се връщат на изходните позиции. На 26 август едната турска колона подновява настъплението. В края на деня двете страни са изтощени и преминават към отбрана. Завършва 6-дневната борба за Шипченския проход. Сюлейман Паша донася на главната квартира, че никога не се е виждало такова жестоко и кърваво сражение. Генерал Столетов изпраща телеграма до началника на полевия щаб генерал-лейтенант Артур Непокойчицки, в която заявява, че българите не ще се оплашат дори ако бъдат изразходвани до последния човек. Настоява да бъдат наградени, както е установено за войските на руската армия. Държа в ръцете си един документ от руски военен архив, което е заповед по действащата армия, на действащата руска армия. Това е заповед номер 206, издадена на 28 октомври 1877 година в главната квартира на руската армия при село Бохот, в съдържанието на която е награждаване на долу изброените лица. Това е доказателство и за действително, че населението е спомагало. На 17 септември Сюлейман Паша прави още един безуспешен опит да превземе прохода. Най-ожесточен е боят за Орлово гнездо, където загиват 75% от защитниците. След контратаката и ожесточен ръкопашен бой е възстановен руският контрол върху Орлово гнездо. Едновременно са отбити още 3 турски атаки и към 14 часа боят затихва. Така наречената Шипченска епопея продължава и след това, тъй като горещите августовски дни, независимо от всички трудности,
руските войски и българските опълченци побеждават, но после те остават, част от този отряд остава да държи проходите, Шипченски и следващия, и там остават и включително и през зимата, и там започва така нареченото, останало в историята, Шипченско стоене, в което се охраняват проходите, а зимата на 1877-78 година е била изключително студена. Снега е бил повече от 2 метра в Балкана, температурите са били под минус 20 градуса и докато лятото, август месец, температурите са били над 30 градуса и са изнемогвали опълченците и руските войски за вода, зимата пък има стотици, които измръзват и намират своята гибел там от замръзване. Но нарицателно остава съобщението, което винаги е изпращано на Шипка, всичко е спокойно. Заради студа и болестите рязко се увеличават загубите на хора – 9500 болни, а убитите и ранените са 700. И вече, в началото на януари 1878 година, настъплението на руския южен отряд и битката при Шейново водят до окончателен разгром и пленяването на Централната османска армия. Преговорите за примирие се водят в Казанлък, но се провалят, защото османските пълномощници отхвърлят условието на Русия за създаване на самостоятелно българско княжество в границите на българския етнос. Между това руските войски разбиват турците при Караагач, превземат незащитения Одрин и напредват към Цариград и Дарданелите. Османската империя отправя молба до Великобритания и Австро-Унгария за помощ, но получава отказ. Ала на 23 януари британски бойни кораби получават заповеди да навлязат в Дарданелите. Часове по-късно инструкцията са променени. Единственото, което остава на Османската империя, е да приеме всички искания на Русия. Мирните преговори започват на 13 януари, след като в Одрин пристига първият член на турската делегация, външният министър Сафет Паша. 2 седмици по-късно пристига и вторият Сабдулах Бей. Още в началото на преговорите Сафет Паша заявява, че империята ще осъществи изброените от Цариградската конференция реформи, но отхвърля условията за мир, защото подписване на договор щяло да има само, ако бъде започнат конгрес на всички велики сили. Сафет протака преговорите, но така, че да не ги прекъсва, защото се страхува от ново руско настъпление към столицата. Османската империя все още се надява на помощ от страна на Обединеното кралство и Австро-Унгария. На 9 февруари посланникът на Русия граф Игнатиев също пристига в Одрин. Той обаче е недоволен от ранното примирие и спирането на военните действия. Руската армия изобщо не е минала през Македония и Родопите, които се очаква да бъдат включени в границите на българското княжество. Освен всичко, окупацията на Цариград би осигурила много по-добри позиции на Русия по време на преговорите, смята граф Николай Игнатиев. Това даже не е в интереси на цялото българско население, защото винаги надеждата на българите през Възраждането за освобождението от дядо Иван се подкрепя и в последствие, но както се вижда, великите сили или големите държави определят политиката и геополитиката в даден район и те гледат преди всичко своите интереси. Именно тук, уважаеми зрители, е мястото, където трябва да се отклоним за малко, за да поясним какви интриги се плетат в европейските столици. Всъщност, бързото подписване на примирието е изискано от Петербург, защото още в началото на руско-турската война обстановката в Европа се нажежава. Русия има притеснения от бъдеща война с Обединеното кралство. Правителството на Великобритания взима решение да се включи във войната на страната на Османската империя в случай, че Русия обсади Цариград, проникне на територията на Египет и окупира Дарданелите или Персийския залив. Австрийското правителство пък дава да се разбере, че не би се съгласило на продължителна руска протекция над България. Затова руският император уверява двете страни, че бъдещето на Балканите ще се решава от всички велики сили. Свръх това, Русия изпитва затруднения и с балканските си съюзници. Румъния, недоволна от преминаването на Южна Бесарабия в състава на Руската империя, макар че тя пък получава Северна Добруджа като компенсация. Но все пак работата с Румъния не е чак толкова неприятна за Русия, колкото с останалите държави.
За да засили съюза си с Австро-Унгария и Германия, Александър II им представя документа "Основания на мира". Когато разбира това, министър-председателят на Великобритания Дизраели прави нови усилия за мобилизация на австро-унгарската войска, но във Виена не се съгласяват. Тези антируски настроения вдъхват надежда на Османската империя за подкрепа. Виена обаче не търси начин да спаси Турция, а да завладее част от балканските й земи. С такава цел Австро-Унгария иска мирният договор след края на войната да бъде съгласуван между всички велики сили. Обединеното кралство застава на същата позиция, но цели запазване на Османската империя. Единствено Германия заема страната на Русия, защото я интересува само свободното корабоплаване по Дунав и Дарданелите и се застъпва за поробеното християнско население на Балканите. Канцлерът Ото фон Бисмарк предлага да посредничи за изглаждането на руско-британските разногласия. В края на същия месец обаче, външният министър на Австро-Унгария Дюла Андраш възразява остро срещу разпростирането на България на юг от Стара планина. Поради опасността от война с Обединеното кралство и Австро-Унгария, Русия е принудена да направи някои отстъпки. Длъжни бяхме да дадем тези досадни пояснения, за да се разбере, че в такава ситуация се намира в този момент Европа. Всеки иска да вземе за себе си колкото може повече, и затова преговорите между руската и турската делегация вървят мъчително. Но да се върнем обратно в Одрин и да видим какво се случва там. Руското правителство усеща намеренията на Османската империя и решава да предприеме по-твърди мерки с цел по-скорошно подписване на договора. На 24 февруари се изпраща отряд от 10 000 души край Цариград, а главната руска квартира се мести от Одрин в Сан Стефано. Тази тактика на сплашване обаче не дава желания резултат и османските пълномощници продължават да печелят време до очакваната помощ от великите сили. Делегацията на Османската империя възразява срещу границите на България и Сърбия, които откъсват значителни части от териториите на империята. Руските представители не искат да отстъпят позициите си, тъй като откъсването на македонските земи и Родопите би обезлюдило доста от селищата там. Това ще наруши целостта на българския народ и решенията на Цариградската конференция. На 25 февруари в Сан Стефано пристига великият везир Ахмед Вефик. Продължават обсъжданията относно границите на България, но до споразумение не се стига. Преговорите са прекъснати на 28 февруари. Граф Игнатиев уведомява главнокомандващия на войските княз Николай Николаевич, че примирието трябва също да бъде прекъснато, а настъплението подновено. Николаевич изпитва притеснение, че подобни действия биха довели до война с Англия. Въпреки това, на 1 март двамата руски представители Игнатиев и Нелидов поставят ултиматум на османската делегация да подпише или военните действия ще бъдат подновени. Руската армия в околностите на Сан Стефано се строява срещу Цариград. След тази демонстрация на сила преговорите са възобновени. Договорът е подписан на 3 март 1878 година. Решенията влизат в сила на 18 март. Създава се ново княжество. Начело трябва да застане княз, избран от народа, утвърден от високата порта и одобрен от великите сили, като никой член на властващите в Европа династии не може да бъде избран на българския престол. Събрание от българските първенци, свикано в Пловдив или в Търново, трябва да обсъди и приеме основен закон на страната. Османските войски трябва да напуснат държавата, а руската военна окупация ще продължи още 2 години. Уточняват се въпросите за наличието на османски държавни, обществени и лични имоти в България и плащането на годишния данък от княжеството към портата. Османската империя обещава реформи в Босна и Херцеговина, Крит, Епир и Тесалия. В замяна на репарациите по войната Високата порта предава на Русия територии в Кавказ, включително Батуми и Карс, както и Северна Добруджа, която Русия отстъпва на Румъния в замяна на Южна Бесарабия. Трябва да припомним, че от Цариградската конференция беше предвидено Северна Добруджа да влезе в състава на източната българска автономна област. Другите клаузи от договора са, че проливите Босфорът и Дарданелите са открити както във война, така и в мир за търговските съдове на неутралните държави към руските пристанища. С подписването на Сан-Стефанския предварителен мирен договор, Османската империя приема исканията на Русия. Интересното е, че според Сан-Стефанския мирен договор, макар и предварителен за съжаление,
Той е решавал въпросите на българското национално обединение или извоюване на свободата, тъй като той е предвиждал създаването на трибутарно княжество в България с обща площ около 160 000 квадратни километра. Даже той в общи линии е съвпадал по някои граници, с някъде е бил по-малко, но някъде пък повече, с граници от Фермана, които се определени от Фермана от 1870 година за българската екзархия. За съжаление, както казахме, Русия, следвайки своите интереси и съобразно договорите, които има с другите държави, с великите сили, стига се до Берлинския конгрес, в който остава за княжество Северна България с Софийския Санджак, с обща площ около 60, малко над 60 хиляди квадратни километра. Великите сили си имат свои икономически интереси. И в случая, от една страна, Русия се стреми да засили своето влияние на Балканите, защото една такава война би дала възможност за свободен достъп до проливната зона, да контролира проливната зона. От друга страна, тази война, която всъщност се оказва последна от поредиците с Османската империя, тя търси един реванш от предишната Кримска война, в която тя е победена, за да може да се реваншира. По това време съществува един план за създаване на така наречената Задунайска губерния, т.е. отвъд Дунавска губерния. Имат се предвид земите на България, които да бъдат включени в руските територии, като губерния. И тук е мястото да кажа също, да припомня, че още преди освобождението е имало такъв план и въобще за руската политика на Балканите, която е била и до известна степен и противоречала и на интересите на самите българи. И Георги Стойков Раковски е известен у нас като патриарх на българската национална стратегия и тактика за освобождение, но негова заслуга е, че той навреме разбира тези стремежи на руското самодържавие и се бори упорито против тези клаузи, против тези стремежи на Русия въобще да създаде такава политика на Балканите, както и има такива данни в историята за изселване на българите и за заселването от България и заселването в руските територии. Почти веднага първите впечатления за договора са на лице. Англия и Австро-Унгария се обявяват против него и заявяват, че Русия сама е решила източния въпрос в своя полза. Заедно с Италия и Франция се обявяват силно против излаз на България на Бяло море под предтекст, че ще се използва от Русия, за да окаже влияние над Средиземноморието и морските сили в Европа. При тези обстоятелства Англия започва да се готви за война. Австро-Унгария е недоволна от създаването на българска държава, в чието предели влиза Македония, за която пък Виена отдавна има апетити. Германия не е пряк противник на договора, но настоява пред Русия да вземе под внимание исканията на Австро-Унгария. Тази криза в отношенията с западните сили карат Русия да мисли, че войната с Великобритания и Австро-Унгария ще се състои. Руската армия не е способна на втора война веднага след приключилата, а флотът е негоден. Освен всичко, сред войската върлува тиф. В края на март от Русия в Австро-Унгария е изпратен граф Игнатиев, за да постигне разбирателство. Посланникът на Русия среща упреци от страна на австрийско-унгарският министър на външните работи Гюла Андраши и императорът Франц Йосиф, че Русия не спазва предварителните договорености и съставя договора без да обърне внимание на останалите велики сили. Възражения са отправени и към решенията за Средна и Западна Македония, които според Сан-Стефанския мирен договор влизат в територията на България. Претендират и срещу границата между Сърбия и България. Идеите на Австро-Унгария са да присвои Македония към себе си и да получи собствен излаз на Бяло море. За тази цел обаче трябва да отнеме територии от съюзника си Сърбия и да я компенсира с земи от България. Австро-Унгария поставя условие градовете Пирот, Трън и Враня да минат под сръбска власт.
Неуспехът на граф Игнатиев за смекчаване на положението води до нови притеснения в Петербург. И точно по това време пристига телеграма от Берлин, в която Германия предлага посредничество между британската и руската страна с цел избягване на голямата всеобща война. Условията са и двете сили да изтеглят войските си на равно разстояние от Цариград, което бива прието. На 27 април 1878 година руското правителство взима решение да изпълни исканията на Австро-Унгария относно България с цел да избегне конфликта. След преговори с британското правителство се стига и до споразумение. Русия не получава облаги тук на Балканите, обаче в Кавказ от другата страна на Турция тя много повече печели територии, отколкото тук, така че там е нейната печалба. За да получи тези територии, британците искат още България да бъде разделена на две части по билото на Стара планина. По настояване на Англия, южната част е наречена Източна Румелия. След като се изпълняват изискванията, на 30 май в Лондон е подписано англо-руското споразумение. Сан-Стефанският мирен договор среща неодобрението и на съседните на княжество България балкански държави. Сърбия иска Видин и изявява претенции за Македония. Подтиквана от Австро-Унгария, насочва стремежите си за териториално разширение на изток към българските земи. Сърбите целят да възстановят териториите на Велика Сърбия от времето на Стефан Душан, в която влизат земите на цялата македонска област. Румъния също не остава доволна от договора. Протестът им е срещу преминаването на Южна Бесарабия в Русия, а на Северна Добруджа в Румъния. Местното българско население в Северна Добруджа в своя апел до руския император отбелязва, че се създават предпоставки за бъдещи българо-румънски раздори. Гърция също има териториални недоволства относно включването на Македония и Тракия в българската държава. Недоволни от засилването на руското влияние на Балканите няколко месеца по-късно, великите сили предизвикват преразглеждане на договора от Сан Стефано на Берлинския конгрес. На такива форуми не само тогава, но практиката е показала и в по-ново време, и след Първата и след Втората световна война, когато наближава една война или свършва края, великите сили решават как да делят следвоенната баница. И естествено, когато говорим за причини, че различни причини може да има за дадена война, но преди всичко трябва да имаме предвид, че една от най-важните причини, за които са предизвикали войни, това са икономическите причини и интересите на великите сили. Сключеният нов договор между великите сили и Османската империя е окончателен. Подписан е на 13 юни 1878 година в Берлин и унищожава разпоредбите на Сан-Стефанския мирен договор. Берлинския договор, след Берлинския конгрес, взема решение Берлинския договор. Той е международен договор, приет и подписан от великите сили. Но той е безпрецедентен от тая гледна точка, че той не съответства на нашите интереси и няма такъв прецедент, защото той е взет и определя границите на княжество България не по реалната състояние на населението и границите. Даже от Фермана от 1870 година. В общи линии Берлинският договор запазва статута на българското княжество, но намалява неколкократно територията му. Ограничава земите между Дунав и Стара планина, но в тях влиза и тогавашния Софийски санджак. Това става по настояване на Германия. Специално на Бисмарк заслугата е това, че той настоява в княжество България, север, да се включи и Софийския санджак. Тъй като намират една карта стара, немска, в която граница по билото на Стара планина е сочена там, е сочена, че и София е в Северна България и всъщност това е така причината да влезе Софийския санджак. Срока на временното руско управление в българското княжество се намалява от 2 години на 9 месеца. Князът трябва да бъде избран от народа със съгласието на великите сили и Османската империя, но се забранява той да бъде представител на някоя от европейските управляващи династии. За управлението се предвижда органически устав, конституция, изработен от събрание на местните първенци. Новата българска държава се поставя във васална зависимост от Османската империя и се задължава да плаща ежегоден данък, но има собствено правителство и войска.
Османската армия няма право да навлиза в териториите на княжеството. За България остава да плаща и част от капитулациите, наложени от великите сили на Високата порта. Берлинският договор предвижда създаването и на автономна област, наречена Източна Румелия, между Стара планина и Родопите. Областта трябва да се управлява от главен управител с 5-годишен мандат, назначен от Високата порта и одобряван от великите сили, участвали в Берлинския конгрес. Македония, Източна Тракия и Западна Тракия остават отново в пределите на Османската империя под пряката власт на султана. Големи придобивки с Берлинския договор получава Австро-Унгария. На нея се предоставя правото да окупира в продължение на 30 години Босна и Херцеговина, да държи свои войски в османските територии и да контролира Черногорското крайбрежие на Адриатическо море. Великобритания узаконява своето право да окупира османския остров Кипър. Русия получава османски територии в района на Кавказ. Според Берлинския договор Сърбия получава пълна независимост и разширява територията си, като освен предвидените от Сан-Стефанския договор части от Поморавието, получава и градовете Ниш, Пирот и Враня. Останалите клаузи от Берлинския договор потвърждават договореностите от Сан-Стефано. Тази руско-турска война е война. По принцип в литературата тя е описана като руско-турска. Но от гледна точка на военната теория, тя е една коалиционна война става. Защото освен Русия, на нейна страна участва Румъния, в последствие се включва Черна гора, а накрая и Сърбия. И всъщност те образуват, става вече една коалиция. България като държава трудно може, защото България държава няма. Но масовото участие на българите определя определена роля и на бъдеща България, защото тя се води на българските земи. И тези българите, които са в опълчението и в първото и във второто, които са над 13 000 души, показват именно това. Това е най-активната форма за участие. Така че тази война за българите, тя съответства на националния идеал и на интересите на българите, защото те очакват с тази война да се освободи България и да възкръсне държавата. Друг е въпроса, ако попитаме Русия, тя също си има свои интереси, в които, разбира се, попадат и тези интереси, в резултат на които България ще бъде освободена. Но ако попитаме някой от Турция, положението ще бъде съвсем обратно. И аз си спомням през 1998 година, когато се навършва 120 години от освобождението на България, при една научна конференция в София, в Министерството на отбраната, в която за първи път участваха и военни историци от Турция. И аз се участвах в тази конференция и ние си изнасяме там съобщенията, докладите, говорим тази война какво ни е донесла, какви са нашите интереси. Обаче стана колегата един от Турция и каза: господа, военен историк, вие разглеждате войната от вашата гледна точка, но трябва да ви кажа, че за Турция и за Османската империя това беше война за защита на целостта на държавата. В края на 1878 година Солсбъри пише: трябва отново да установим неустойчиво турско управление на Южните Балкани. Въпреки че това е чисто отлагане на края, няма вече останал живец там. Според британския историк Тейлър, ако договорът от Сан-Стефано се беше запазил, Османската империя и Австро-Унгария са щели да оцелеят до наши дни. Британците, освен Дизраели, в най-смелите си мечти са очаквали по-малко и са били по-малко разочаровани. Според една съвременна класификация на военните конфликти, според това какво отношение имат към националните интереси, те се делят на три групи. Войни и конфликти, в които трябва да участва една държава, които съответстват на държавните интереси или на националните интереси. Другата група е войни, които не съответстват на националните интереси. Но има и трета група. Войни и конфликти, които крият заплаха за националните интереси или за националната сигурност. Така че, тук вече, когато говорим за тези войни и конфликти, трябва да имаме предвид и кои са били начало на тези държави и как са вземали решенията, и задачата на тези управници или тези политици е да преценяват и да вземат решения в кои войни да участват и кои, изхождайки преди всичко от националните интереси. Въпросът дали си фил или фоб към една държава
нали, да се каже, не изразява и не противоречи на това да си принципен, да вземаш принципни по отношение на даден въпрос. Така че Стамболов също, ако отидем малко напред, той, когато иска да отдели България, да я направи независима държава, т.е. да я откъсне малко от Русия, той казва, и в днешно време също има политици, които казват, ние нямаме нищо против руския народ, това е в наш интерес или не е в наш интерес. Съдбата на България е решена без нито един българин. Въпреки всичко, Берлинският договор до голяма степен предопределя политиката на България през следващите десетилетия. Усилията са насочени към обединение на българските територии и обявяването на независимост.